Благодаря, господин Председател. Уважаеми господин все още вицепремиер и министър на финансите, уважаеми господа министри, уважаеми дами и господа народни представители! Уважаема госпожо Димова, днес научихме от министъра на земеделието, че има заделени допълнителни 168 милиона лева за сектор земеделие. Най-накрая управляващите се слушаха в съветите на Движението за права и свободи. Ние от няколко месеца изтъкваме, че за сектор земеделие няма никакви заделени средства като антикризисни мерки и виждаме, че тези наши критики към управлението днеска дават своите плодове. Според вас, госпожо Димова, тези 168 милиона лева ще бъдат ли достатъчни да покрият разходите на земеделските производители? Благодаря ви. Благодаря, господин Баян.